Аз бях в 3 страни. И трите се казват България. Първата България лежи там, където се преминава от Унгария през железни врата и столицата й се казва Видин. Другата България лежи срещу Влашко и столицата й се казва Търново. Третата България лежи, където Дунав се влива в морето. Столицата й се казва Калиакра. Йохан Шилдбергер, 1396 година. Преди повече от 7000 години, недалеч от средновековната българска столица Калиакра, живеят хора, които в развитието си изпреварват с хилядолетия останалите култури на праисторическия свят. Дълги години учените търсят обяснение на този феномен. Отговорите се оказват скрити на остров в езерото край село Дуранкулак. Черноморски археологически парк Дуранкулак. 7000 европейска култура. Най-ранната протоцивилизация на Стария континент. Най-старата каменна архитектура в Европа. Първото обработено злато в света. Черноморски археологически парк Дуранкулак се намира на 96 км от морската столица на България Варна и на 6 км от границата с Румъния, близо до град Констанца. От големите български курорти Златни пясъци, Свети Константин и Елена и Албена до парка се стига за около половин час. Пътят минава през Балчик, известен с двореца на кралица Мария Румънска и единствената на Балканите ботаническа градина. През Каварна, където се намира средновековната крепост Чиракман, през скалните гробници и крепостите на нос Калиакра и Камен бряг, забележителни и със суровата си величествена природа. Археологическият парк се намира на големия остров и западния бряг на Дуранкулашкото езеро, обявено за екологично защитена територия, в която се срещат много редки степни растения, птици и други животински видове. Археологическите изследвания край село Дуранкулак започват преди повече от 30 години под ръководството на професор Хенриета Тодорова. Разкопките на селищната могила Големия остров и некрополите на западния бряг на Дуранкулашкото езеро показват едно. Това място е било харесвано за дълго време от всички – траки, гети, скити, сармати, българи, както и от по-древни хора, които не знаем как да наречем. Тези хора са живели във времена, предшестващи с хилядолетия появата на първата писменост в Египет и Месопотамия. Затова специалистите ги наричат с имената на културите – Хаманджия, Сава и Варна. Става дума за края на 6-то и цялото 5-то хилядолетие преди Христа, когато обитателите на Дуранкулак създават най-старата протоцивилизация на европейския континент. Строят най-древната каменна архитектура, първи обработват металите мед и злато и ни оставят най-големия праисторически некропол в света от новокаменната и каменно-медната епоха. Тук са живели хората, които първи в света са обработвали злато. Тук можете да тръгнете на пътешествие във времето и да се докоснете до най-старата каменна архитектура на европейския континент. Черноморски археологически парк Дуранкулак представя тази уникална култура. Когато първите хора стигнали до Дуранкулашкото езеро, харесали западния му бряг и там изградили своите жилища. Вкопани в жълтата материкова глина землянки с куполовидни покриви, които им осигурявали подслон близо 3 столетия. Брегът давал на хората всичко, от което се нуждаят.
Затова те не удостоявали с внимание съседния скалист и негостоприемен полуостров. В началото на петото хилядолетие обаче се случило нещо, което променило изцяло живота им. Тогава езерните води залели тесния провлак и заличили старата връзка с брега. Полуостровът се превърнал в остров. И хората се преместили да живеят там. Те се отказали от своите землянки и започнали да изграждат нов вид жилища с трапецовиден план и обърната на север къса страна заради честите студени ветрове. Най-напред хората зидали каменни стени на височина около метър, върху тях издигали стени от дебели глинени пояси, покривали ги с двускатен покрив от тръстика, слама и треви, измазвали отвътре стените с рядка пречистена глина и накрая ги украсявали с минерални бои и рисунки. Повечето от къщите достигат площ от 150 до 170 квадратни метра. В тях живеел целият род. Сградите са разделяли от най-старите улици в Европа, които оформяли план на селището. Тогавашните архитекти не допускали никакви отклонения от този план, защото островът не бил голям, а и природата била твърде сурова. Не бил лек животът на хората през петото хилядолетие. Хранели се с корени и диви плодове, риба и миди, северен елен, диво степно магаре и дребни бозайници. Сеяли примитивни житни култури. Отглеждали животни. Но тези първи земеделци и скотовъдци били твърде далеч от съвременните фермери. Те се стремели по-скоро да въздействат върху заобикалящата ги природа, а ловът, риболовът и събирателството продължавали да са важни за тях, защото им давали не само храна, но и жизнено необходими суровини за епохата – рог, кост, кожа и вълна. От тях правили инструменти, облекло и домашна покъшнина. От камък, кремък и мед изработвали сечива и оръжия. Обличали се с дрехи, ушити от кожа и платно, изтъкано на примитивни станове от растителни и вълнени нишки. Правили си накити от маниста и апликация от злато, мед, халцедон, малахит, кост и черупки от миди. Украшенията им били изящно изработени и показват високото естетично чувство на тогавашните хора. Не по-малко впечатляващи са и техните глинени съдове. Майсторите грънчари не познавали грънчарското колело. Правили всичко на ръка и с примитивни калъпи, но керамиката им се отличава с висок усет за форма и невероятна орнаментална и рисувана украса. Същите майстори изработвали и съдовете, които трябвало да съпроводят мъртвите в отвъдното. Хората от Дуранкулак вярвали в задгробният живот. Те погребвали своите близки на специално място на западния бряг на езерото. Мъжете полагали изпънати по гръб с глава на север, а жените и децата в свито хокерно положение. Около тях подреждали сечива, съдове и храна, които да им служат в другия живот. Така за повече от едно хилядолетие възникнал най-големият праисторически некропол в света. Какви са били погребалните обреди на обитателите на големия остров, ние никога няма да узнаем. Най-вероятно, те са част от ритуалите, свързани с техните вярвания. По време на разкопките са открити идоли. Това са женски фигурки, изработени от глина. Те са грижливо полирани, богато орнаментирани и понякога украсени с миниатюрни гривни и огърлици. Изглежда тези фигурки изобразяват не само великата богиня майка, създателка и покровителка на всичко в техния свят, но и жрици или пазителки на домашното огнище. Две хилядолетия по-късно, през бронзовата епоха и времето на Троянската война, на големия остров се заселват други хора, предшественици на древните траки. А през 4 век преди Христа тук се изгражда храм на богинята Кибела, трако-фригийско божество, което присъства и в пантеона на древните гърци и римляни.
богиня на земята и майка на всички богове, всеобхватна и всемогъща. Това е единственият открит досега на Балканския полуостров скален храм на богинята майка Кибела. Храмът е изграден в естествена пещера, в скалната основа на големия остров. Във вътрешността й са изсечени култова площадка, кладенец за обредно пречистване и оброчни ниши за даровете, които са задължителен елемент от култа към Кибела. В продължение на няколко столетия поклонници от близо и далече идват в храма на великата богиня майка, за да измолят нейната закрила. Много по-късно, през средните векове, на големия остров се заселват прабългарите. Те изграждат голямо селище, укрепено по лесно достъпния му южен склон с каменна стена. Жилищата им са разпръснати по целия остров. Това са вкопани полуземлянки, кръгли юртообразни постройки или сгради с правоъгълен план и каменна основа. За разлика от енеолитните жилища, къщите на прабългарите били много по-малки, около 30-40 квадратни метра. На места те били изградени почти едно до друго. От старата планировка на селището с правите широки улици не останала ни следа. Заличил се и храмът на Кибела. В средата на острова прабългарите издигнали нов храм. В началото той бил езическо светилище с кръгла форма. След приемането на християнската религия, храмът бил преустроен в малка едноапсидна църква и продължил да бъде сакрално място, където българите отправили молитвите си към новия бог. Но времената били вече други. В началото на 11 век животът на големия остров прекъснал, за да не се възроди никога вече. В археологическия парк Дуранкулак посетителите могат не само да разгледат паметниците от миналото, но и да научат тайните на древните майстори занаятчии и сами да сготвят ястия или да изработят съдове, сечива и накити по технологиите от преди 70 века. Всяка година в началото на септември тук се провежда международен арт-пленер с вернисаж на открито в праисторическите жилища и храма на Кибела на големия остров. Края на месеца в Черноморски археологически парк Дуранкулак се представят автентичен български фолклор, ретро-ревюта и традиционни народни обичаи. Черноморски археологически парк Дуранкулак ви представя човешката история в продължение на повече от 7000 години, от първата протоцивилизация до средновековието и наши дни. Когато си толкова близо до историята, защо да не се докоснеш до нея?